von einer Lawine erfasst zu werden. Затрупването на човек от лавина винаги означава опасност за живота. Затова е важно да преценяваме рисковете, да вземаме съзнателни решения и да действаме така, че да не бъдем изобщо изправени пред такава извънредна ситуация. Въпреки това, трябва да бъдем подготвени за такава ситуация, тъй като лавините не винаги могат да бъдат предсказани. Ние сме хора и можем да допуснем грешки или да помогнем на други. Шансът да успеем да спасим живот съществува. Ако е възможно, да открием главата най-бързо и в рамките на първите 15 минути да я освободим и да създадем възможност за дишане. През този времеви интервал, от първите 15 минути, шансът за оцеляване на човек, пострадал от лавина, е 90%. Ето тук имаме подготвен полигон за търсене. Един човек е заровен от лавина. Сега ще изиграем целия основен стандартен сценарий. Първо, останете спокойни. Вземете първите секунди, за да дишате дълбоко и да се осъзнаете. И да можете да дадете всичко от себе си. Преди да започне спасителната операция е важно човекът или хората с най-много опит да поемат командването. Герхард, ти ще търсиш? Добре, окей. Всички останали изключете лавинните си приемници. Магдалена, направи няколко стъпки назад и позвани на спасителите на 140. Томас, ще подготвим лопатите и ще последваме Герхард. Ще вземем раниците си с нас. Да, в Кютай, изпращам координатите. В международен план са установени 4 фази за търсене с лавинен приемник. Търсене на сигнал. Сигнал! Грубо търсене. Фино търсене и търсене на точка. Попадение. Търсенето на сигнал е необходимо тогава, когато нямаме никакъв сигнал от уреда на жертвата, т.е. когато се намирам извън обхвата на сигнала му. За да не пропуснем сигнала, се движим по търсещи линии. Когато сме сами, се движим на серпентини. По паралелни линии, когато са налични повече търсещи. Широчината между търсещите линии зависи от конкретните лавинни уреди. Общото предложение е поне 20 метра. В тази фаза се движа възможно най-бързо и очите ми не са фокусирани върху дисплея на уреда, а върху снежната повърхност. Така се виждат обекти или части от тялото, които могат да се намират над снега. Не се притеснявай, че ще пропуснеш нещо на дисплея. Първият сигнал от лавинния уред е тон. Сигнал! В този момент извиквам сигнал. Сега завършвам търсенето на сигнал и започвам грубото търсене. Сега очите ми са фокусирани върху дисплея. Следвам стрелките и едновременно разстоянието на дисплея, което става по-малко. В фазата на грубото търсене се движа по-бавно в сравнение с фазата на търсене на сигнал, но все още бързо, докато дисплеят показва разстояние от 10. 10! Тогава изкрещявам 10, за да информирам партньорите си за напредъка на търсенето ми. След 10 метра се движа по-бавно и по-прецизно. Стрелката на посоката на дисплея е в средата. Сега внимателно приближавам лавинния уред хоризонтално и малко по-близо до снежната повърхност. Целият процес на търсене е като кацане на самолет, приближаването към летището. Колкото по-близо до пистата, толкова по-бавно и по-прецизно е движението. Дисплеят показва 5 и отново се потвърждава на висок глас. Сега съм на максимално разстояние от 5 метра от жертвата. Сега внимателно държа лавинния приемник хоризонтално и много близо до земята. Самолетът каца. Сега започва финото търсене. Когато уредът показва 2 или 3, в зависимост от марката, стрелките за посока изчезват от дисплея. От този момент нататък работя само с показаното разстояние. Движа уреда много бавно и прецизно по права линия. Държа го хоризонтално и търся най-малката стойност. Маркирам кръст и точката на най-малката стойност се маркира с ръкавица или шапка. Това е краят на финото търсене и прибирам приемника си.
В фазата на търсене на точка, фокусът е върху сондирането. Първо пробивам директно маркираната точка, после на разстояние от 25 до 30 см, с спираловидно движение навън, винаги под прав ъгъл на снежната повърхност. Ако има разлика в дълбочините между отделните пробивания със сондата, типично е лекото й отскачане. При попадение на тяло се съобщава попадение. Оставяме сондата забита в снега. Тя служи като ориентир при копаенето и дава информация за дълбочината на заровеното тяло. Когато имаме попадение, започва най-дългата и най-натоварващата фаза – копаенето. Копаем на разстояние от сондата, което отговаря на дълбочината на заровеното тяло, и разчистваме снега към задната част, за да създадем възможно най-плоска пътека – тунел. Това е единственият начин да освободим човек от снега. В тази фаза всичко е насочено към една единствена цел – да стигнем до главата, да я освободим и да разчистим дихателните пътища. Работим последните сантиметри до главата с ръце. И първо установяваме дали човекът е в съзнание. Доминик, чуваш ли ме? Доминик е в съзнание. Имаш ли биваксак? Разчисти дихателните пътища. Дишането налично. После напълно освобождаваме жертвата от снега и се опитваме да я предпазим от студа. Използваме биваксак, алуминиево фолио и дрехи. После чакаме спасителния екип. Ако човекът не диша, тогава веднага, още преди извеждането от снежната дупка, следват 5 вдишвания. След това продължаваме да копаем и започваме колкото се може по-скоро животоспасяваща интервенция – сърдечен масаж. Необходимо е да научим тези стъпки и да ги практикуваме поне веднъж преди началото на зимата. Трябва да сме наясно, че лавинната злополука води до огромно количество стрес. И само когато съм автоматизирал стъпките, мога да се адаптирам към ситуацията и да бъда в състояние правилно да импровизирам и да спася живот. Zeit ist Leben. Времето е живот.